77-я Стефан Велев. Срещу тях традиционния си черно-бял спортен екип са вратарят на Локомотив Йордан Господинов, 4 Рангела Бушев, 6 Кирил Котев, 9 Владислав Мирчев, 10 Тодор Тимонов, 16 номер капитанът на домакините Христо Златински, 17 Костадин Марков, 23 Даниел Георгиев, 55 Мартин Кавдански с номер 77 Диего и с номер 89 Станислав Маламов. 22-мата на терена излизат със специални фанелки. Това се явява един своеобразен зов за помощ. Иван Земярски на 35 години от град Раковски се нуждае от трансплантация на стволови клетки. Клиника в Германия е готова да подсигури нужното лечение. До момента са събрани 80 000 евро, нужни са още 48 000 евро. Така че ако искате, уважаеми зрители, и вие да се включите в тази благородна кампания, да помогнете на Иван Земярски, може да използвате следните банкови сметки на банка ДСК в левове 8-0-70-8-0-20-63-80-42. В щатски долари сметката е 8-0-20-64-00-71 и в евро сметка в същата банка 8-0-20-63-99-99. Естинска заря организират феновете на домакините, като на Воден парад се получи ситуацията в минутите преди двубоя. Става да ви кажа и състава на съдийската тройка. Радан Мирянов от Варна ще ръководи матча. Неговият съгражданин Пламен Хаджийски ще му помага от близката страна на вашите екрани. Асистент съдията Мартин Димитров допълва съдийската тройка. Той е от Шумен. Четвърти съдия Ангел Ангелов от столицата. В състава на Левски няма да видим Базил де Карвалю. Тренерското ръководство смята, че нападателят е готов, но няма да се рискува прибързано с неговото пускане в игра. Известна изненада се прие отсъствието от групата на сините на Даниел Димов, който до скоро бе несменяем титуляр в центъра на синята защита. Далеч повече са грижите на Стефан Генов. До последно не се знаеше дали той ще може да използва халфа Даниел Георгиев, но очевидно отговорността на матча е приемно да наставникът на Пловдивчани да заложи на опитният халф. Отсъстват Георги Мечичиев, той е с комоция от матча със Славия, ще почива 10 дни. Валери Георгиев пък е наказан и също е извън сметките. Няма го и Атанас Атанасов, който не тренира заради травма, и Юроков също има проблеми. Ще заложим на повече млади играчи, каза Стефан Генов, който не бе никак притеснен от появилите се на вечерието на двубоя в пресата индикации, че няколко негови футболисти са казани на футболния език, хванати или уредени да играят симулативно. Всички, които са на терена, са готови да дадат максимума на своите възможности. Така че очакваме с нетърпение предизвикателството, наречено Левски, казва Стефан Генов в нашия кратък разговор. Зашумя си за един млад талант на Локомотив Пловдив, Серафим Михайлов, който премина и през школата на Манчестър Сити, където тренира преди известно време, но след това се завърна тук в Пловдив. Заради факта, че остава извън сметките, той си е събрал багажа и е напуснал Локомотив Пловдив. Вариантите пред него са Съединените щати, Лудогорец или Славия. Разговарях с Христо Бонев, има легенда на Локомотив Пловдив, който беше страшно разочарован от постъпката на 17-годишният Серафим Михайлов. Той е бил пред първи договор с Локомотив Пловдив, след като навърши 18 години. Сега да видим тази атака на домакините, дали ще доведе до нещо по-сериозно. Не се получи ударът на Станислав Маламов. Беше блокиран
И сега домакините ще изпълнят тъч натиск на черно-белите. Топка вътре в наказателното поле, но добре е организирана синята защита. Успяха там с колективни усилия да се справят гостите. Кристовал Рамос задържа малко рисковано. Милиев надясно, там е Гъслин Мюлер, който търси и намира никак не лошо. Добре пласирали е Серене Михелич. И домакините отговарят със старание пред своето наказателно поле в защита. Руменели нямаше перспективи, върна към своя вратар Пламен Илиев. Динамично начало на матча, борба за всяка педя терен. И сега надмощието е на страната на домакините, но Левски не проявява никакви признаци на паника или на някакво стъписване. Стефан Велев намери надясно Кристовал Рамос, който тръгва да финтира. Малко се позабави с залъгващите движения. Португалецът в крайна сметка беше блокиран от левия сбранител на Локомотив Диего. Гъслин Мюлдер ще хвърля. Пребори се за топката Жоао Силва. Спечели корнер, който вляво от вратата на Йордан Господинов ще изпълни Рене Михелич. Петима играчи са вътре в наказателно поле на Локомотив. Ето го и първия удар, нанесе го Милиев, бранителят. Играч на Локомотив Пловдив се държи за главата, лежи вътре в наказателното поле и затова играта е спряна, след като вратарят Господинов извади топката в странично хвърляне. Така се стигна до това единоборство. Имаше там един сблъсък около точката за изпълнение на Дуспа. Мартин Кавдански изглежда има някакви проблеми. Държи се за главата. Не, това е футболистът с номер 17, Костадин Марков. Десният бранител на черно-белите. Виждате там как се хванаха двама играчи и ръцете помагаха при избора на позиция. Но реферът не видя нищо нередно в случая. Костадин Марков, много сърцат бранител, изключително полезен, включва се почти винаги в атаките на своя отбор. Понякога, вярно е, прекалява с твърдостта в единоборството, но това е негов типичен стил, който няма как и тази възраст да бъде променен. Шпагат на Владислав Мирчев дава шанс на Левски да изпълни тъч. Старокин, Жоао Силва, Даниел Георгиев протегна високо крак, но топката остава във владение на Столичани. Жоао Силва към Дъслин Мюлдер, който дава възможност на Кристовал Рамос да центрира на далечната града, отправи топката. Десният халф на Левски има някакви претенции, Гари Родригес. Няма как да му позволи господин Марков да се разпорежда толкова близо и при това безпрепятствено до наказателното поле на Локомотив. Руменели връща отново вратаря Пламен Илиев. Очевидно е, че Левски търси сигурност в първите минути на двубоя. Столичани не бързат да изнесат топката. Целта им е да си подават възможно повече точни пасове в средната зона на игрището. След първоначалния импулс в действията на Локомотив забелязваме някакво затишие, промяна на темпото. Милиев изчиства, усети застрашителното присъствие на Владислав Мирчев близо до себе си. Топка отново за Мирчев. Не се ориентираха сините в отбрана и това е шанс за Локомотив. Удар от дистанция. Тук имаше вдигнат флаг за засада.
така че този гол няма да бъде зачетен. А иначе Даниел Георгиев отправи това предизвикателство към синия вратар. Пламен Хаджийски беше вдигнал флага. Да видим дали имаше основание. Абсолютно основание. Ако топката беше влезла директно във вратата на Левски, голът щеше да бъде зачетен. Но при тази добавка, която се получи от играч в пасивна засада, тя автоматично се превръща в активна. Така че коректно съдийско решение на Пламен Хаджийски и, разбира се, на рефера Радан Мирянов. Коментирам този двубой заедно с моят колега Радостин Любомиров, който сигурно вече е усетил разположението на двата отбора като схеми на игра на терена. Нещо изненадва ли те, Ради? Едно бяха очакванията, реалността същата ли е и виждаш някакви промени? Добър ден от мен, уважаеми зрители. Промени в състава на Левски със сигурност има такива, и то в сравнение с двата мача, много важни за сините, които успяха да спечелят те срещу Литекс и ЦСКА в първенството. Не така стоят нещата в отбора на Локомотив Пловдив, напълно очаквано. Само две промени за тима на Стефан Генов, и то принудителни заради контузията на Мечечиев и заради наказанието на Валери Георгиев. Двамата отстъпват своето място. Те играха срещу Славия в последния кръг, когато смърфовете загубиха с 2 на 0 в София. Сега техните места заемат Маламов и Христо Златински. Много повече са промените в тима на Левски в сравнение с това, което сините представиха срещу ЦСКА при победата във вечното дерби с 2 на 1 преди по-малко от седмица. Рене Михирич, Станислав Ангелов, Орлин Старокин и Йордан Милиев виждаме днес на терена на стадион Локомотив. За сметка на Илиан Йорданов, Христо Йолов, Нуно Пинто и Даниел Димов. Най-вероятно изгъстения цикъл в игра на Левски принуждава по някакъв начин наставника Николай Митов да прави ротации в състава. Много се събират мачовете на сините, и то изключително голямо значение в голямата цел, титлата в А група и, разбира се, не по-малката купата на България. Знаете, сините се класираха на финал, където ще играят срещу Берое на 15 май, само 3 или 4 дни, в зависимост от това какво ще реши и спортно-техническата комисия на Българския футболен съюз, ще бъде голямото дерби срещу Лудогорец. Лудогорец не се съгласи на тази промяна. За да бъде наложена тя от предварителния график, е задължително и гостуващият тим да даде съгласие, така че матчът няма как да се променя според мен. Това бях длъжен да допълня като информация към нашите зрители. Иначе Левски продължава в типичната си схема 4-2-3-1. Удар на Станислав Ангелов и добро спасяване на Йордан Господинов. Първата сериозна опасност за гостите от София в тази 10-та минута. А преди малко видяхте и интересните положения, които се случваха пред Пламен Илиев, засадата, която отмени попадение на Локомотив Пловдив. Смърховете показват, че няма смисъл и въобще такива мисли, като някой да се предава в двубой срещу Левски, в днешния двубой, са зад гърба на момчетата на Стефан Генов. Орлин Старокин ще хвърля към Жоао Силва. Той успита да залъже Кирил Котев, опитният бранител обаче не се хвана. Ангелов, Златински и Тимонов успяха да откраднат. Златински разтегля към Маламов. Маламов много активен по лявото крило, продължава да владее, срещу него двама. Върна към Златински. Диего. Удар на Диего Ферересо, но в аут. Това е една от изненадите в тима на Локомотив. Диего Ферересо днес ще играе като ляв бек, въпреки че сме свикнали да го виждаме в ляво, но в полузащитата на Локомотив Пловдив. Диего Ферересо безспорно е един от младите таланти. Той отскоро има и български паспорт, така че на разположение на националните селекционери. Радан Мирянов отсъжда нарушение на Жоао Силва в борбата за висока топка. Със сигурност това ще бъде един от двубоите, който ще реши този двубой между Кирил Котев и Жоао Силва. Не се ориентираха при това изпълнение на свободния удар футболистите на домакините. Михелич задържа край страничната линия, но
тъч за Локомотив. Нарушение. Нарушение извършва Йордан Милиев срещу Владислав Мирчев. Това вече в половината на Левски. Така че е възможно за домакините да организират нещо по-интересно пред вратата на Пламен Илиев. Тодор Тимонов ще бъде щатният изпълнител на статичните положения, макар и толкова далеч от Пламен Илиев, отново той се нагърбва. Тодор Тимонов, въпреки че игра за кратко и в Ботев Пловдив, бе добре прият тук на лоута. Без проблеми обаче за Пламен Илиев. Пъката веднага отива към Гари Родригес, но успя да играе с нея Диего Ферересо и холандеца вече в наказателното поле. Ферересо обаче успя да се справи и Гари Родригес. Струва ми се извърши нарушение срещу бразилеца. Игра с ръка. Игра с ръка на бързоногото крило на Левски, така че до тук с тази ситуация в половината на Локомотив. Маламов, добре срещу Дъсли Мюлдър, успя да го залъже и продължава Маламов да владее. Дъсли Мюлдър след това с шпагат изчисти топката в тъч. И тук виждаме един много интересен двубой между лявото крило на Локомотив Маламов и десния бек на Левски Дъсли Мюлдър. Маламов е един от бързите играчи на домакините, така че много ще се разчита на него. Тук обаче добри технически качества показва Кристовал Рамос. Трима обаче му дойдоха в повече. Справиха се домакините за кратко. Тъч в полза на Левски. Проблеми с Диего Ферересо за кратко спират играта. Изправи се футболисти с номер 77. Така че играта продължава. Дъсли Мюлдър ще хвърля. Опитва се да види свой свободен съотборник. Рене Михилич е много активен. Мюлдър реши да върне към Милиев. Руменели. Сега Старокин. Прехвърлиха атаката по левия фланг сините. Гари Родригес. Добре действа там Костадин Марков срещу Родригес. Милиев. Тя че се включва Дъсли Мюлдър, веднага се опита да го потърси с дълъг извеждащ пас. Той бе пресечен от Ферересо. Маламов. Вече в половината на Левски. Нарушение извършва Кристовал Рамос. Това отсъжда Радан Мирянов. Бързо изпълнява домакините. Рагия Лабушев ще има възможност да овладее. Добре, голмайстор е на Локомотив. Също себе си има Старокин за лъга в първия момент Бушев. След това се опита да центрира, но Старокин сложи крак. Тимонов. Ето го центрирането в наказателното поле към Мирчев. Там не успява нападателя на домакините да играе с глава. Очертава се още един интересен двубой в близост до вратаря на Левски. Той е между Владислав Мирчев и Йордан Илиев. Така че на върха на двете атаки отбелязваме персонални единоборства, когато съперника владее топката. Още едно нарушение, този път в наказателното поле на Локомотив. Малко превъзбуден ми се вижда за този матч. Гари Родригес на няколко пъти изрази несъгласие с съдийски решения. Виждате сега как връхлетя тук върху зелия вече позиция футболист на домакините. Прави ми впечатление, че Локомотив Пловдив залага на пресът в собствената половина, тогава когато съперника овладее топката. Докато Левски действа малко по-позиционно. Както вече отбелязахме, столичани търсят сигурността на владението, надежността на пасовете между хората от халфовата линия. Мене лично ме радва, че двубоя започва динамично, с няколко хубави изпълнения, удари от дистанция към двете врати. Нещо, което бе нетипично за предишните двубои на Левски, гостуването в Гоце Делчев. А Локомотив се опитва да играе като равен с равен. Това също е едно сериозно достоинство на матча до тук. Коте владее. Атакуван от Жоао Силва, върна към вратаря и Господинов.
Хубава намеса на синия капитан. Станислав Ангелов елиминира варианта да играе с топката пред Рангела Бушев. Сега домакините изпълниха този тъч. Златински овладява. Топка надясно. Мирчев я владее. Веднага променя фронта на атаката Маламов. Като че ли слънцето малко му попречи. Не успя да види добре полета на топката да я спре малко по-бързо. Имаше вариант да стреля и от въздуха. А този опит на Мирчев е малко несериозен. Като дистанцията до гол линията на Левски бе доста сериозна. Маламов отново в единоборство с Дъстин Милвер. Тъчата за Спаличани. Не оставаш ли радост впечатление, че Милдър е малко пасивен в тези вече 19 изминали минути от началния съдийски сигнал? Оставя по десния фланг и с това Рамос да се оправя сам както може. Това е така, защото днес на Дъстин Милдър ще му бъде много тежко с двама футболисти вляво по нападението на Локомотив Пловдив, които са изцяло с офанзивни функции. Диего Фрересо не сме свикнали да го гледаме на бека, така че техничният бразилец също ще се включва много често и ще помага на Маламов. Със сигурност Дъстин Милдър има едно на ум, подсказано му и от треньора Николай Митов, че днес ще трябва да бъде с малко по-дефанзивни функции, иначе наистина Дъстин Милдър се превърна в един от основните футболисти на Левски и много често го виждаме в половината на съперника. Да помага да си партнира с Кристовал Рамос. Двамата изградиха един много силен тандем в дясно по атаката на сините. Сега именно от такава позиция ще може да има центриране в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Рене Михелич за топката. Маламов и Диего строят стената. Ето и центрирането на Михелич към Гари Родригес бе насочено то, но там глава пред топката сложи Даниел Георгиев и успя да изчисти. Ето отново Маламов владее и подава напред към Абушев. Той се е преместил в ляво. Не успя обаче да отиграе по най-добрия начин Рангел Абушев. Ели към Стефан Велев. Трябва да отбележим днес рожденника в състава на сините, Стефан Велев. Продължава той да владее. Добра комбинация с Гари Родригес. Вече в наказателно поле холандеца. Успя да залъже Котев, но от центрирането не намери Жуао Силва. Стефан Велев днес става на 24 години. Със сигурност му се иска да си подари един добър матч. Той успя да се утвърди в състава на Левски, след като дойде на стадион Георги Аспарухов от Берое. От началото на пролетния полусезон Стефан Велев е един от твърдите титуляри и при Иран Илиев, и сега при Николай Митов. Треньорската рокада не повлия на играта, на качеството, което показва Стефан Велев за своите години. Наистина демонстрира завидни възможности. Абушев се опита се да свали към Тодор Тимонов. Там обаче Румен Ели изчисти. Диего изчиства тази топка, Кристовао Рамос обаче стига пръв до нея, но е губи в единоборството с Маламов. И Левски се ориентира към персонално покритие, към преса в своята половина, когато Локомотив овладее топката. Това е промяната в тактическото поведение на сините, някъде в средата на първото полувреме.
топка за Милдер. Рамос, отново дъсли Милдер. Михелич ще хвърля този тъч. Всички играчи на Локомотив се прегрупират в своята половина на терена. Ангелов, Милиев, Ели. Гостите не се притесняват да включват и своя вратар Пламен Илиев. Много често започна да става този пас назад. Разбира се, Левски има своята нагласа за мача, своята тактика. Златински се пребори за тази топка, но дали ще успее да се справи там с Станислав Ангелов? Не, Велев овладява. Свободен е негов партньор наляво. Решение срещу Стефан Велев. Извърши го Даниел Георгиев, който не приема решението на рефера Радан Мирянов за коректно. За топката игра, според мен, абсолютно точно така. За топката на шпагат тръгна Даниел Георгиев. Жили само реферът видя този фал. После имаше и контакт между футболиста на Локомотив Пловдив и играча в синьо, но той не беше следствие на умишлено закъсняло защитно действие. Велев, надясно, лош пас към Кристовао Рамос. Все пак Рамос намери начин да овладее, но не и да надбяга Диего от крака на Маламов. Тъч за Левски и пак Дъсли Милдър ще хвърля. Всички играчи в синьо около него са блокирани, затова върна към капитана Станислав Ангелов. Златински е до него. Тази тройна комбинация под дясното крило за столичани не се получи, нарушение. Йордан Милиев. Хвана се за главата Милиев. Виждате го и той лежи. Дали не беше ударен с някакъв предмет? Лично аз не видях нещо да излети от трибуната с феновете на Локомотив. Изведнъж се строполи защитникът. Да видим. О, топката го удари. Топката го удари в брадата. Много неприятно. Да. Болезнен удар получи Милиев. Няма как да се получи нокаут при такова действие. На топка, примерно, ако беше удар с юмрук, съвсем друго, но болезнено наистина. Хораво момче е Милиев, доказал го е многократно. Ако не се лъжа, той играше и в Локомотив Пловдив. Точно така. Един от любимците беше на сега, агитката тук. Поради високите температури в Пловдив, които са около 30-те като градуси по Целзий, съдията спира това първо полувреме, за да вземат глътка две вода. 22-мата на терена. Мисля, че този ход е напълно логичен. Нека да видим още веднъж едно от спорните си положения. Следим го внимателно. Ами, по-скоро няма засада. По-скоро няма засада. Добре се вижда от тук, че по-скоро няма засада. Друг играч на Локомотив беше в засада, но той не се включи в игровите действия, така че това решение ще тежи на съвестта на Радан Мирянов и на Пламен Хаджийски. Много тънка беше ситуацията, стана много бързо. А дали пък и асистент съдията към официалната трибуна на стадион Локомотив бе взел възможно най-добра позиция. Трудно ми е да преценя. Виждате и двамата старши треньори на крака непрекъснато подсказват на своите футболисти кое е правилното решение и кога са сбъркали. И Стефан Генов и Николай Митов са доста емоционални. Сега пряк свободен удар за Локомотив Пловдив. Фаулиран беше Владислав Мирчев при борбата ето за тази топка. И тук може да се поспори. Според мен шпагата беше чист, който направи Милиев. Игра за топката и след това имаше контакт.
добра възможност за домакините. Този път слънцето няма да е съперник на вратаря Пламен Илиев. Лошо бе центрирана тази топка. Велев я изчисти. Даниел Георгиев се опитва да задържи напрежението в близост до вратата на Левски. И сега сините получават добра възможност за контратака. Жоао Силва. Малко силно си поведе топката Жоао Силва и разбира се я загуби бързо-бързо. Тимонов реши да комбинира с Рангела Бушев. Добре пласиране, Румен Ели. Георгиев комбинира с Златински. Тук вече имаше безспорна засада, тъй като Рангела Бушев се изтегляше в този момент, в който към него бе подадена топката. Хубаво повторение преди малко на нашия режисьор Григор Николов ни даде много по-ясна представа за ситуацията в началните минути на срещата, където добре се видя, че футболистът на Локомотив Пловдив не беше в засада. За разлика от първоначалното впечатление, което тази ситуация създаде. Ели към Старокин. Добре финтира Старокин. Спечели 15-тина метра терен. След това обаче нарушение извърши Рене Михелич, като малко неско по-сано тръгна там да финтира Даниел Георгиев. И след като изгуби контрол върху топката, позволи едно тактическо нарушение. Много висока топка. Милиев я отиграва. После е фаулиран Кристовал Рамос. Ще изчака Станислав Ангелов да се подредят неговите съотборници преди да изпълни това статично положение. Румен Ели, той ще изнася в тази атака на Левски. Гари Родригес комбинира с Велев. Ангелов. Продължава Ангелов да задържа. Велев. Кристовал Рамос и Милдър правят нещо интересно под десния фланг за пореден път. Включването на холандеца обаче няма как да достигне до тази топка. Футболиста с втори номер. Иначе добра идея в отиграването на Кристовал Рамос и Дъсли Милдър. Раздвижиха те двойката Маламов, Диего Ферересо. И се видя, че опитите, в които Дъсли Милдър се включва по дясното крило на синята атака, винаги вещаят опасност за противниковата отбрана. Йордан Господинов вкарва топката в игра. Георгиев опита се да намери Рангела Бушев. Той по презумпция трябва да бъде там под дясното крило. В този случай не бе така. Ангелов. Кристовал Рамос. Отново Ангелов. Не, Велев ще играе. Сега Старокин. Гари Родригес. Беше принуден Гари Родригес от двама в черно-бял екип да върне към Румен Ели. Той още по-назад. Пламен Илиев. Сега Милиев. Отново Ели. Трябва по-бързо да обработи топката, защото има на гърба си футболист на домакините в лицето на Христо Златински. Котев чисти. Сега Михелич. Велев. Ангелов. Добре се опита да елиминира Даниел Георгиев, но не успя. Велев. Има възможност да стреля Стефан Велев, а и притежава силен удар. Пас към Рене Михелич. Много слабо и право в ръцете на Йордан Господинов. Една от редките опасности за Левски завършва с сигурно спасяване на стража на Локомотивци. Иначе интересна атака на гостите. Твърде слаб бе този удар на Рене Михелич.
Иначе много добра идея от страна на Станислав Ангелов, извеждащия пас към неговия съотборник. Видя се, че има така пробойна в отбраната, и то в сърцето на отбраната на Локомотив Пловдив, която Станислав Ангелов реши да използва с паса си към Рене Михелич. Нарушението бе срещу Дъстин Милдър, така че ситуацията се задържа в половината на домакините. От такава дистанция нищо чудно играч в синьо да се опита да изненада Йордан Господинов, който виждате как построява стената в момента. Жуао Силва е един от хората, който притежават наистина тежък удар. Той е единственият човек, който е около топката, така че най-вероятно обстрел по вратата на домакините ще последва в тази 33-та минута. Вече ще влезем в 34-та на двобоя. 0-0 между Локомотив Пловдив и Левски. Продължава суетенето около построяването на стената. Опитва се максимално коректен да бъде Радан Мирянов, но ми се струва, че 9 метра са далеч от правилника. Гари Родригес. Нищо не последва от удара на Жуао Силва. Центриране в наказателното поле, ниско. Там добра изява на Кирил Котев, успя да изчисти. Ели реши да центрира, видя, че има свободен свой съотборник в лицето на Стефан Велев. Отново Велев в комбинация с Ангелов. Мюлдър сега. Кристовао Рамос. Всички футболисти в половината на домакините. Рамос задържа и търси Мюлдър. Велев тръгне надвойно с Мюлдър, Стефан Велев. Жуао Силва опита технично. Ангелов. Родригес. Вече в наказателното поле. Удар на Родригес, рикошет се получи там. И той се оказа нефатален за вратаря Йордан Господинов. Тази многоходова атака на Левски завърши с удар на Гари Родригес. Още веднъж два футболисти на Локомотив Пловдив срещна топката преди да попадне в прегръдките на Йордан Господинов. Не бързаха за никъде футболистите на Левски, не успяха да стигнат до голово положение. Михелич пренесе се от ляво. Тъж в полза на гостите. Гари Родригес иска топката. Старокин може би на друго на ум. Да, хвърля към рожденика Велев. Михелич. Явно на постепенни атаки ще заложи в днешния двобой отбора на Левски. Такива са разпорежданията на Николай Митов. Старокин. Добре към Гари Родригес. Отново Старокин. Има ли нарушение срещу бранителя? Не. Велев. Михелич. Отново Старокин центрира. Там обаче Жуао Силва е далеч от топката. Силни минути на Левски. Това не бе типично подобно пасивно поведение на Локомотив. Сгъстена отбрана. Малко пред и вътре в своето наказателно поле. Може би този пряк свободен удар, който Радан Мирянов отсъди, ще даде възможност на домакините да се ориентират малко, да свалят напрежението пред вратаря Йордан Господинов. След като измина половин час игра, Левски има сериозен териториален превес. Значи той е резултат на кой знае колко бързи действия и на някакви страхотни комбинации. По-скоро Локомотив се поприбрава в своята половина и даде шанс на съперника да разиграва и да притежава по-дълго топката. По излизане на вратаря на пловдивчани. Нямаше контакт между него и Кристовао Рамос, може би при овладяването на топката и след това при приземяването си ударил коляното Господинов. Сега ще видим още веднъж ситуацията. Точно така. Ето тук имаше в края на движението на вратаря на Локомотив и контакт с футболиста на Левски, но според мен абсолютно нищо не направи Кристовао Рамос и той се бе засилил да атакува топката. Жуао Силва, Велев, фаулиран от
Рангел Бушев. Загуби се малко Тимонов, ми се струва. И като прибавим факта, че капитанът на Локо Пловдив, Христо Златински, се нагърва повече с дефанзивни функции, от това страда боеспособността на домакините в центъра на игрището. Сега да видим какво ще донесе този удар. Ето го! Логичното следствие на синьото надмощие. Гол в 38-та минута след този индивидуален пробив на Кристовао Рамос. Сините фенове изпитаха удоволствието техния тим да открие резултата. Грешката бе колективна според мен. Тръгна от Диего, който подцени този пробив. Ето тук изостана левият бек на Локомотив. После там закъсня да атакува Кристовао Рамос и един от централните бранители. Това бе Мартин Кавдански. И това даде шанс на Кристовао Рамос да стреля безпощадно. Вярно, ъгълът не бе чак толкова удобен, но и късметът бе на страната на португалец. Локомотив Пловдив, Левски, 0 на 1. Голмайстор Кристовао Рамос в 38-та минута. Трябва да отбележим, разбира се, и индивидуалната мощ, която показва в този случай Кристовао Рамос, с много скорост в неговата атака и, разбира се, с отличен контрол върху топката в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Шести гол за Кристовао Рамос, откакто е в състава на сините, в 35-я му двубой. Кристовао Рамос доказва, че е един от основните футболисти в селекцията на Левски. Много важен момент за гостите, този, в който пада гола. Малко преди края на първото полувреме, почти никакви възможности за Локомотив да реагира. Много малко време остава до края на тази първа част, така че ще бъде любопитно как Стефан Генов ще накара своите футболисти да играят в оставащите 6-7 минути. Ради това беше гол номер 87 за Левски на този стадион в Пловдив в мачовете срещу Локомотив и общо 234-то попадение в противоборството между двата тима. Локомотив Пловдив е вкарал 87 гола като цяло и тук 54, така че в този показател Левски превъзхожда значително. До тук историческото наследство и събитията на терена се припокриват. Гари Родригес. Ако не се лъжа, няма отбор на в България, който да е вкарал повече голове на Локомотив Пловдив от Левски. Стори ми се, че нещо такова срещнах и за Налите. Мисля, че в тази посока статистиците не могат да направят сериозна грешка. Локомотив продължава да се брани и Левски да атакува. Нещо се пречупи в действията на пловдивчани. Не мога да преценя какво е то, дали жегата, дали физическото състояние на тима. Но някъде след 30-та минута играчите на Николай Митов са господари на положението. Лично мен ми прави впечатление, както и ти спомена, лекото изолиране на Тодор Тимонов. Той беше човека, който създаваше креативните неща в състава на Локомотив в първия половин час. Сега в тези 10 минути след изтичането на 30-та, Тимонов играе много рядко с топката. Вярно, и футболистът на Левски много добре го изолираха от играта, така че може би тук някъде се крие ключа за това Локомотив Пловдив да губи вече в резултата и да не е толкова активен в атакуващ план. Ето сега Тимонов има възможност и ще центрира в наказателното поле. Милдер успя да неутрализира Кавдански. Това обаче ще бъде тъч в полза на домакините. Бърза Диего да изпълни. Жълт картон за Кавдански, за това, че си позволи лека закачка с Дъсли Мюлдер. Жълт картон и за Дъсли Мюлдер. Любопитен момент за Николай Митов. Поглеждам го веднага, не ми изглежда да е нервен, защото Дъсли Мюлдер си заработва пореден жълт картон и това ще означава
че ще бъде аут от състава на Левски. Наистина невъздържан бе холандеца в тази си реакция срещу Мартин Кавдански. Все пак и двамата трябва да осъзнаят, че футбола и игра за мъже не се толерират нежни отигравания. Между другото, ако някой от сините трябва да изчиства наказателни картони и да изтърпява наказание, сега е подходящия момент. Нямам предвид конкретния мач с Локомотив Пловдив, а двубоите, които предстоят на Левски. Ако не се лъжа, домакинство на миньори, гостуване на Бота Враца. За да може отбора да е в пълен състав за мега сблъсъка с Лудогорец. И преди това за мача за купата срещу Берла. Наистина удобен момент. Вчера на пресконференцията зададох този въпрос на Николай Митов, който каза, че няма да има такова нещо като чистене на картони в този двубой. Ето, че Дъсти Милдер обаче използва един момент, в който да си изработи такъв и ще пропусне следващите мачове на Левски. Ангелов е един от хората, които също висят с картони и той с угрозата да пропусне следващите два мача на сините. Златински. Няма нарушение на капитана на Левски. Кристовал Рамос има възможност да организира контратака. Търсеше с далечно подаване Гари Родригес. Ядосва се холандеца, че топката не достига до него. Иначе интересно виждане на Кристовал Рамос и включването на Гари Родригес по левия фланг носеше опасност за Йордан Господинов и защитата пред него. Нарушение този път има в средната част на терена срещу футболист на домакините. Златински вижда Абушев от дясно, добре го намери в наказателното поле. Удар на Абушев, там Старокин сложи крак на пътя на топката. Тъч в полза на домакините. По-малко от минуто става до края на първото полувреме. Очаквам и минутка, две добавено време от главния съдия. Натиска на Левски и след половин час игра даде резултат в 38-та минута, когато Кристовал Рамос реализира единствения гол в матча. Забелязват се някакви признаци на съживяване от домакините, които спаднаха за период от 7-8 минути в глуха защита и дадаха шанс на съперника да осъществи своята голова атака. За това първо полувреме отново домакините са групирани пред своето наказателно поле. До тук Локомотив Пловдив се справя с опазването на Гари Родригес и на Жоао Силва, но изненадата дойде по десния фланг, където добър матч прави Кристовал Рамос. 2 минути ще бъде добавеното време. Това показа четвъртия съдия Ангелов. Ами нормално, защото бе спряна играта за глътка вода при тази най-ска жега, която налегна цялата страна. Няма как това време да не се добави към игровите минути на матча. Хубава атака сега на сините, която завършва доста безславно заради прекалената индивидуална игра на Гари Родригес. Прекалява на моменти холандец с тези индивидуални действия. Може би досажда леко и на съотборниците си, но Гари Родригес поне до този момент е звездата в пролетния полусезон на Левски. Обеляза много важни голове на холандеца, който дойде на стадион Георги Аспарухов през зимната пауза, така че и понатрупа самочувствие. Още повече, че се заговори за сериозен интерес от страна на Твенте към крилото. Ето сега отново ще го гледаме с топката. Гари Родригес, Кирил Котов обаче е по-бърз от него, успя да грабне топката. Тук мога да поспоря с тебе, не е по-бърз, по-добре би се беше пласирал. Ако тръгнат да се надбягват, няма шанс Кирил Котов според мен. Едно полувреме, в което не видяхме кой знае колко сериозни футболни достоинства. Вярно, сега голяма битка за всяка педя терен е на лице, но в
повечето случаи сините контролираха матча, не дадоха шанс на своя съперник. Имаше и една спорна ситуация, която също ще се коментира, вярвам. Ситуация, която ощети Локомотив Пловдив. Радан Мирянов и Пламен Хаджийски взеха решение, че има засада. Такава не се видя от нашето подробно повторение, което ви предложи режисьор Григор Николов. Пауза. Програма Уважаеми зрители, връщаме се на стадион Локомотив, Пловдивския парк Клаута. Левски води срещу местния Локомотив с 1-0 след гола на Кристовао Рамос. Една промяна, тя е в 11-торката на домакините на мястото на Тодор Тимонов. През второто полувреме ще наблюдаваме с номер 88 Георги Стефанов. Останалите за Локомотив са вратарът Йордан Господинов и играчите Рангел Вушев с номер 4, 6 Котев, 9 Мирчев, 16-ти Златински, 17-ти Марков, 23-ти Даниел Георгиев, 55-ти Кавгански, 77-ти Диего и номер 89-ти Маламов. За Левски продължават стартовите 11, вратар Илиев, 2 Милдер, 3 Ели, 4 Ангелов, 6 Тарокин, 9 Жоал Силва, с номер 11-ти Родригес, 16-ти Рамос, 29-ти Михелич, 55-ти Милиев и с номер 77-ти Велев. Радан Мирянов ръководи този матч, помагат му Пламен Хаджийски от близката страна на вашите екрани и Мартин Димитров. На почивката тук много сериозно се коментираше ситуацията в първите минути, когато бе отменен голът на Локомотив Пловдив, преобладаващото мнение за съдийска грешка. А добре се видя и от нашите повторения, че засада нямаше при тази доста сложна за съдийската бригада ситуация, която подведе рефера Радан Мирянов и неговия помощник Пламен Хаджийски. Пловдивчани имат претенции за още една ситуация. Тя е в последните минути на първата част, когато Христо Златински бе съборен пред наказателното поле на столичани, но главният съдия замълча и не отсъди пряк свободен удар. Иначе Левски спазва традицията да играе сполучливо срещу Локомотив Пловдив. Е, сега да видим какво ще последва. Втори жълт картон за Дъсли Мюлдер. Сините остават в 47-та минута с човек по-малко. Ето от това трябваше да се притеснява Николай Митов, старши треньорът на Левски. Не от мачовете, които в последствие ще пропусне Дъсли Мюлдер, а от това дали ще завърши двубоя в Пловдив. Той се подаде на напрежението, прегоря, както обичаме да казваме, и така Левски остава в началото на втората част с човек по-малко, след втория жълт и респективно червен картон на Дъсли Мюлдер. Ето това влизане в краката на Диего. Влизане, което някои съдии могат директно да превърнат в червен картон. Радан Мирянов реши да спазва по-логичното. Втори жълт и отново отстраняване. Свободен удар в полза на гостите, които при всички случаи ще променят част от своята тактическа постройка, ми се струва. Станислав Ангелов, забелязвам, че е преместен на десния фланг на синята защита. Ето го капитанът, сега владее топката, което означава един човек по-малко, най-вероятно в предни позиции, където лично аз не вярвам Кристовал Рамос вече да бъде чак толкова активен за сметка на Жоао Силва и на Гари Родригес. Атака на Маламов. Златински, капитанът на Локомотив, получи, направи по-лошо от очакваното центриране. Макар че напрежение имаше за Пламен Илиев. Виждали сме Христо Златински с много по-ефективни действия от левия фланг. Левият е неговият силен крак. Тук можеше да предостави много по-добра възможност за своите колеги от атаката да притесняват синия вратар. Господинов подхлъзна се малко, но запази равновесие.
Може би и той има известна вина при гола на Кристобал Рамос, защото ме затвори по най-добрия начин малкия ъгъл, който се откри пред играча на сините. Макар че там други двама преди него носят значително по-сериозна вина. Бедите тръгнаха от пасивното поведение на левият бек на Локо Пловдив Диего. После и Мартин Кавдански не успя да спре диагоналния голов удар на Кристобал Рамос. Родригес отляво, пространна топка, лесна за вратаря Господинов. Фал в полза на Локомотив Пловдив. Ето го човекът, който го извърши. Закъсняло действие на Кристобал Рамос. Диего бе потърпевш. А сега една димка създава проблеми в половината на домакините. Играта ще бъде спряна за известно време, защото видимостта се наруши сериозно в дясната половина на терена. Имам предвид позицията на нашите камери. Здравейте и от мен, уважаеми зрители. Здравейте от началото на втората част. Изминават вече повече от 5 минути. Левски продължава да води, но с човек по-малко и веднага реакция от страна на Николай Митов. Той решава да извади Жоао Силва. Всичко това ще се случи обаче след като този облак от дим се разнесе от стадиона в парк Лолута. Жоао Силва ще напусне, а на негово място ще се появи Владимир Гаджев. Така Левски ще остане без типичен централен нападател, но ще подсигури дефанзивната халфова линия, където Станислав Ангелов отстъпи мястото си, за да подсигури десния бек на мястото на изгонения Дъсни Милдър. Владимир Гаджев ще се появи всеки момент в игра. Виждате още веднъж на повторение момента, в който Дъсни Милдър видя червения цвят на картона. Много тънък момент в този двубой. Със сигурност Дъсни Милдър съжалява за тази си постъпка, но усетих, че в момента, в който протегна крак и срещна кръка на футболиста на Локомотив Пловдив, и Милдър разбра, че ще си тръгне от стадион Локомотив по-рано. Ето го и момента на смяната в 52-та минута. Владимир Гаджев се появява в игра. Знаете, Влади Гаджев лекуваше известно време травма, която получи по време на световната квалификация между България и Дания, играна в Копенхаген, която нашите успяха да вземат ценна точка в битката за участие на Мондиала през 2014 година в Бразилия. Владимир Гаджев сега ще трябва да бъде активен в дефанзивен план, за да предотвратява опасностите пред вратата на Пламен Илиев. Първи той и Стефан Велев ще срещат атаките на Локомотив Пловдив. Гари Родригес най-вероятно ще заиграе в центъра на атаката. С неговата бързина той може да бъде опасност, и то сериозна, за Кирил Котев и Мартин Кавдански. Много интересно решение от страна на футболиста на Локомотив Пловдив Георги Стефанов. Той се появи в игра на почивката на мястото на Тодор Тимонов. Забеляза се, че контузията, която имаше Тимонов и лекуваше доскоро, той се завърна в игра срещу Етър при домакинската победа на Локомотив с 3-0. Се отразява на неговата форма и той не може да бъде постоянно на висота. Издържа около 30 минути срещу Левски преди рязко да снижи коефициента си на полезно действие. Маламов между трима успя да намери продължение чрез Георгиев. Не се разбраха Георгиев и Котев. Все пак Локомотивци продължават да владеят. Засада на централния нападател Владислав Мирчев. Така приключва тази атака на Локомотив Пловдив. Виждате още веднъж коректно решение на помощник-арбитъра от близката, от далечната страна, Мартин Димитров. Пламен Илиев вкарва топката в игра. Там обаче го няма Кристобал Рамос. Ето сега Рамос с топката. Гаджев, добре надвойно с Рамос. Той веднага търси комбинация с Велев. Слабо отиграване на Орли Старокин обаче. Абушев. Какво ще направи
също трима в синьо. Владимир Гаджев успя да избия топката, в крайна сметка рикоширала от ръка на Бушев, излиза в тъч за Левски. Михелич. Старокин комбинира с Гаджев. Продължава акцията на Левски отляво. Старокин центрира към Гари Родригес. Там обаче Йордан Господинов излиза и лови сигурно. Всъщност корекцията в играта на Левски с включването на Владимир Гаджев е, че Рене Михелич ще бъде върнат малко в по-задни позиции в тези първи минути, както Гаджев е на терена. Той е зад Гари Родригес. Златински отне. Марков разтегля към Маламов. Тази топка обаче няма да достигне до Маламов. Той не успя да играе с нея. Родригес загуби от Христо Златински. Котев, Георгиев. Беше задържан Даниел Георгиев. Това ще бъде жълт картон за Рене Михелич. Още веднъж как Рене Михелич спря рейда на Даниел Георгиев в сцената на нарушение и жълт картон. За радост на Николай Митов, Михелич не е от застрашените, които могат да пропуснат следващите мачове на Левски в първенството. Локомотив Пловдив се активизира много по-често. Домакините задържат топката, организират атаки. За сега обаче не успяват да намерят пробойна в отбраната на Левски. Диего хвърля към Мирчев. Отново Диего. Гаджев го спря. Нарушение маркира Радан Мирянов на резервата Георги Стефанов. Още веднъж дигна малко по-високо крака си, застраши коляното на Кристовал Рамос, Георги Стефанов. Класическа опасна игра, непряк свободен удар за Левски. Сега вратарят Пламен Илиев ще вкара топката в игра. Велев връща назад към Гаджев, който включва и Гари Родригес в тази атака на столичани. Много Гаджев. Веднага е атакуван. Ели. Тъчета в полза на силите. Тъй като Костадин Марков игра последен с топката, футболист с номер 17. Най-големият проблем за домакините ще бъде как да организират решителна атака. Именно в предни позиции страда в мача Локомотив Пловдив. Иначе в защита и в халфовата линия черно-белите дават прилична съпротива. Сега вече пловдивчани имат и предимство на игрището. Ако успеят да го ползотворят по най-добрия начин, Левски няма да се чувства комфортно до последния съдийски сигнал. Трудна топка беше тази за голмайстора Кристовал Рамос. Диего хвърля, спечели 4-5 метра, но прати топката право на гърдите на Станислав Ангелов. Нарушение срещу Маламов, който също като Гари Родригес се увлича много в дрибъла. Не успява Бушев да спре по най-добрия начин. Гаджев владее. Опит за извеждаш пас към Гари Родригес. Добре е построена си на защитата на пловдивчани. Котев се справи с ситуацията. Иначе тази синя идея не бе никак лоша.
сега в тези минути, в които Левски с човек по-малко, ще трябва да бъде използвана много скоростта на Гари Родригес, именно с такива извеждащи подавания към нисичкия холандец. Срещу високите и малко по-тромави, трябва да отбележим, Кавдански, Котев, Гари Родригес има сериозни шансове с своя дрибъл. Осъзнава това и Николай Митов, ще даде със сигурност такива разпореждания на играчите в синия, които са зад Родригес, засада на холандеца. Ако някой в редиците на Локомотив мисли за обрат, то това би трябвало най-вече да са Даниел Георгиев и Христо Златински върху тях. Ми се струва, че ще падне тежестта на матча до края, защото именно те са футболистите, от които тръгват акциите на домакините. Докато Левски, освен едно на ум да запази преднината си, ще трябва да се справи и с друг проблем, голямата дистанция, която заема между Гари Родригес и халфовете. Така вече някъде около 15-20 метра и Николай Митов заедно със своите възпитаници трябва да мислят как ще се справят с този проблем. Зейнал след отстраняването на Дъстин Юдър в 47-та минута, удар на Христо Златински, лесна топка за вратаря Пламен Илиев, играч на гостите, лежи на тревата. Йордан Милиев е това, проблеми за централния бранител на Левски. Ще се наложи лекарски екип, начало с доктор Михаил Илиев да се появи на терена, за да окажат първа помощ на централния бранител. Милиев бе ударен от една топка, върната в игрището и в брадата. Сега нов удар. Ето го, Николай Митов запазва спокойствие. Коментира нещо с колегите си на резервната скамейка. Ще ви кажа и какви са другите опции пред него, по-нататък в мача. Сините празнуват. Техните любимци имат предимство в Пловдив след попадението на Кристовао Рамос. Опциите са Нуно Пинто, Христо Йолов, Антонио Вутов, Димитър Везалов и Илиян Йорданов. Една смяна Мито вече направи, пускайки на място на Таран Жуал Сила и халфа Владимир Гаджев. Какви са вариантите пред Стефан Генов? Резервната скамейка на домакинка, освен вратаря Денчев, са още Павел Ковачев, Запрянов, Христо Стамов, Четин Седола и Николай Николов. Златински връща към Пламен Илиев, пълно в духа на фарплея. Топка изритена, далеч напред, тъч. Гаджев открадна, успя да намери Гари Родригес под ясното крило. Ще успее ли холандецът да играе с топката? Да, но и решителна намеса на Йордан Господинов. Гаджев все пак от втора позиция. Диего се опита да запази топката в игра и това можеше да доведе до грешка. Хубавото за бразилеца е, че Влади Гаджев не успя да играе с нея по най-добрия начин. Голям късмет извади Диего в случая. Абсолютна глупост е това, топката да се оставя по подобен начин в пределите на терена, а футболистът да го напуска. Става светкавична контратака, а там в тази зона нямаше кой да помогне на Диего. Още ли от по-малкото зло към по-голямото ще ще отиде младия бразилец. Може да дадем тази грешка и на неговата неопитност. Тъж в полза на сините и то дълбоко в половината на Локомотив Пловдив. Станислав Ангелов, знаете, един от поливалентните футболисти в българския футбол. Може да играе на всякакви позиции, май
лично аз само централен нападател не съм го виждал да играе. И вратар. Така че няма да е проблем да се справи с позицията на десния бек. Още повече, че при предишния си престой в Левски много често играеше именно на такъв пост Станислав Ангелов. Но тогава треньора Станимир Стоилов го въртеше навсякъде и най-често в защитите на Левски. Котев още спокойно към Йордан Господинов. Опитват се сега домакините да изтегат малко повече футболисти в синьо в своята половина, да имат повече свободни пространства в организирането на атаките. Златински. Даниел Георгиев. Към Диего. Има пред себе си Диего свободно пространство. Реши обаче да задържи и да вкара топката в центъра. Котев. Стоян Марков се е впуснал под дясното крило. Стефанов. Отново Марков центриране в наказателното поле. Има ли кой там в черно-бяло да играе с топката? Не. Котев спокойно, няма в близост до себе си играч в синьо. Абушев. Стефанов. Има нарушение срещу Стефанов. Маркира го Мартин Димитров, помощник арбитъра. Така, смърфовете ще имат възможност да центрират в наказателното поле. Най-вероятно това ще последва след статичното положение. Костадин Марков е зад топката. Само Велев му пречи. Ето го и центрирането, но много слабо споделение посредствено от страна на Костадин Марков. Все пак домакините продължават да владеят. Маламов. Центриране на Малалов, там е и Кирил Котев, но успя да достигне до него топката. Стефанов. Грешка на Стефанов, дава възможност за синя контратака. Гари Родригес, много е бърз с топка в краката Гари Родригес, но Диего с решителна намеса в тази ситуация. Въпреки, че беше загубил контрол върху тялото си, Диего Ферарес успя да изчисти топката в тъч. Кратък момент на разбалансиране за Диего. За него щастие. Успя да играе с топката. Станислав Ангелов ще хвърля. Гаджев. Има възможност да стреля Владимир Гаджев и го прави, но в аут. Иначе много удобна топка за Владимир Гаджев и около себе си нямаше футболист на домакините, за да успее да се нагласи да стреля, а след рикошет в крак на бранител на домакините, топката излиза и в корнер в полза на гостите от София. Това е една от силните страни в играта на Владимир Гаджев, ударите от далечно разстояние. Помните какви гол е отбелязан на Лил и Литекс на стадион Георги Аспарухов. Центриране на Гаджев, да, обаче няма негов съотборник. Добре, Маламов към Абушев. Мир, това е Марков, който ще продължи атаката. Отясно. Абушев. Много добре окрути топката на гърди. След това отново с Марков по-остро центриране на бранителя, но ъгов удар ще бъде само това в полза на Локомотив Пловдив. След малко ще видим и още една смяна за домакините. Виждам, че Запрян Запрянов се подготвя да влезе в игра. Владислав Мирчев е един от кандидатите да напусне. Запрямов игра именно на неговата позиция. Да видим дали такава ще бъде логиката и на Генов или ще играе с двама нападатели. Центриране от ъговия удар, но там Владимир Гаджев успя да изчисти. Ето е момента на смяната. В 69-та минута идва тя. Именно Владислав Мирчев ще напусне. Не успя да се справи с двойката централни бранители в лицето на Ромен Ели и Йордан Милиев. Такава възможност сега ще има за Запрян Запрянов. Се опита да центрира, но право в тялото на Старокин. Нов тъч в полза на домакините. Отново Маламов.
Този път бе по-добро него центриране. Котев връща топката в наказателното поле на Левски. И Рамос не успя да изчисти по най-добрия начин. Тъч в полза на домакините отново. Този път обаче цялата ситуация се пренесла отляво по нападението на локомотивци. Диего добре се опита да намери Запрян Запрянов. Видя го, че се е включило по лявото крило, но паса не бе от най-точните. Все пак Абушев към Запрянов. Ще центрира ли Запрянов? Точно това прави. Слага решително крак на топката Кристовао Рамос. Агов удар в полза на домакините. Знаете много добре, уважаеми зрители, колко трудности изпитва отбраната на Левски, когато става въпрос за центриране от статични положения. Центриране на Запрянов. Станислав Ангелов се опита да изчисти, но не успя. Хубавото за гостите е, че топката попада в ръцете на Пламен Илиев. Той ще изчисти веднага, защото има футболист на домакините, който е с проблеми. Повече от 20 минути Локомотив Пловдив не се оказва способен да извлече някакъв ефект от численото си предимство на терена. Много еднообразни са атаките на черно-белите. Левски дори не е подложен на някакъв сериозен натиск. Определено спадна ефективността в играта на Рангел Абушев. Той започна с самочувствие, с настроение, позагуби се в хода на матча. Не му помага достатъчно и според мен включилият се през второто полувреме Георги Стефанов. На този фон усилията на Златински и на Даниел Георгиев по-често отиват на вятъра, колкото да се превръщат в нещо полезно за отбора. Левски направи рокадите, които бе длъжен да предприеме след отстраняването на Дъстин Мюлдър. Много стабилно действа на позицията на десния бек Станислав Ангелов и включването на Гаджев носи увереност на сините в средната зона на терена. Виждате с какви усилия хабят играчите на Стефан Генов при изнасянето на топката, макар че само двама, в случая Гари Родригес и Ренен Михелич, притесняваха защитата на домакините, която много лесно загуби контрола. Левски няма за къде да бърза. Това 1-0 в негова полза изглежда напълно достатъчно, за да остане тима в борбата за шампионската титла. Ако се спестят усилия, още по-добре. Сега свободен удар за гостите. Непозволеното действие извърши Мартин Кавдански. Владимир Гаджев търсеше някакво обяснение от рефера. И Стефан Велев е в близост до топката, но Гаджев ще изпълни прекият свободен удар. Освен Гари Родригес няма друг играч в синьо в наказателното поле на Йордан Господинов. А сега Стефан Велев стига до дъгата пред него. Изпълнение и сяло се в една посока, печелене на време. Това бе действието на Владимир Гаджев. Лично за мен много несериозно от страна на иначе опитния футболист на Левски. Кристовал Рамос успя да открадне, дали ще успеят той и Гари Родригес да застрашат отбраната на Локомотив. Родригес отново прекали с индивидуалните действия и Даниел Георгиев успя да го спре. Марков. Стефанов реши да върне към Кирил Котев. Даниел Георгиев. Малко по-често може би Даниел Георгиев трябва да се нагърва с изнасянето на топката. Златински. Добре към Запрянов. Там отлична работа до този момент на Станислав Ангелов. Успя капитана на Левски да се спечели и свободен удар. По този начин да приключи опасността пред вратата на Пламен Илиев. Пламен Илиев.
кратко задържане за ръката на Станислав Ангелов бе видян от Радан Мирянов и той отсъди на този фаул в полза на Левски. Отново топка далеч напред, изпратена за Гари Родригес. Той няма как да играе с глава и то когато срещу него е Мартин Кавдански. Разликата между двамата в ръстово отношение е огромна. Велев опитва се да залъже Стефанов, но не успя и бе принуден да върне към Старокин. Гаджев. Продължава Гаджев да владее вече на границата на наказателното поле. Удар, но право в ръцете на Йордан Господинов. Една от редките възможности за отбора на Левски през второто полувреме, особено след като десни удар получи червен картон и остави сините с човек по-малко. Сякаш момчетата на Николай Митов все повече се опитват да запазят своята врата суха, отколкото да атакуват тази на Йордан Господинов. Сега ще имат нова възможност да обстрелват стража на Локомотив и най-вероятно отново Владимир Гаджев ще се нагърби с изпълнението на прекия свободен удар. Въпреки че там е и Кристовал Рамос. Кратка дискусия между двамата. Какво точно трябва да се случи, при това статично изпълнение. Стена от трима. Толкова построи Йордан Господинов. И само Гари Родригес в близост до наказателното поле, вече и в него. Отново изпълнение директно към вратата на Господинов. Гаджев отново бе неточен. 76 минути от началото. Левски продължава да води с 1-0 с попадението на Кристовал Рамос в 38-та минута. И за сега сините спокойно доиграват матча. Може би не много притеснени и притиснати от своя съперник. Естествено трябва да се отбележи, че Стефан Генов реши да печели нещо в този двубой с много изключително млада офанзивна линия. След като Георги Стефанов и Запрян Запрянов се появиха в игра и като прибави към тях Рангела Бушев. В общи линии момчетата на Стефан Генов са с доста нисък показател, когато става въпрос за средната възраст на тима в атака. Котев. Бушев сега. Отново Котев. Даниел Георгиев. Продължават домакините да имат затруднения с изнасянето на топката. Може би десетима в синьо много по-добре затварят пространствата. Разбира се, 9 са полевите играчи на Левски, изключваме вратаря. Може би много по-добре затварят пространствата и не дават абсолютно никаква възможност на локомотивци да организират своите атаки, макар и постепенни да са те. Няма много скорост в играта на Локомотив Пловдив. Това е една от, може би, положителните страни. Става въпрос за тима на Левски. Естествено, когато нещата не се случват на много високи обороти, много по-лесно да се противодейства. Ели добре успя да спечели странично хвърляне. Оставам с впечатлението, уважаеми зрители, че домакините разчитат на статично положение, което да ги върне в матча. Получиха един-два такива момента в срещата до тук, но като цяло Локомотив отстъпва на Левски, дори с човек повече. Темпото видимо поспадна в последните 15-20 минути. Това е приемливо за столичани, докато за Локомотив нещата никак не вървят в този матч. Сега ще бъде изпълнен корнер в дясно от Пламен Илиев. Висока топка. Има ли кой да играе там? Аут или корнер? Решението е нов ъглов удар, този път на срещу положния край на игрището. Иначе Кирил Котев бе футболистът, който успя да стигне до топката и да отправи доста неприятно за синия вратар Пламен Илиев към вратата на Левски.
реферът се намесва, защото и ръцете помагат в борбата за по-добра позиция. Още едно този път ниско центриране към близката града не се превръща в загадка за синята отбрана. Определено Локомотив Пловдив страда в атака. Дали пък сега Златински няма да измисли нещо интересно, нещо решително. Много лесна топка предостави той за вратаря Пламен Илиев. Кристовал Рамос опитва се да надбяга Даниел Георгиев. Няма как да стане това. Много рано си поведе топката Кристовал Рамос. Сега Георгиев има вариант да се ориентира. Включва Котев в тази акция и той се бави много тромаво овладя. След това загуби време и всички тези бавни действия на домакините се посрещат с голям кев в редиците на синия тим. Сега може да стане нещо по-интересно, ако разбира се Рангела Бушев бе подходил към ситуацията много-много по-сериозно. Кирил Котев ще напусне, Четин Седола на негово място с номер 19. Стефан Геров търси определено вариант, в който Локомотив да вкара поне гол и да вземе поне точка от мача с Левски. 10 минути преди края Четин Садуа се появява в игра, 25-годишният футболист на Локомотив Пловдив. Иначе израсъл в София и юноша на Левски със сигурност ще иска да се доказва пред синия клуб в този двубой. Жълт картон за играч на домакините. Получава го футболиста с номер 17, Костадин Марков, за тази интервенция. Бих се очудил, ако Костадин Марков се бе разминал с официалното предупреждение. Сега хубав пас на Гари Родригес, но малко закъсня да се включи в наказателното поле Кристовал Рамос. Левски играе със самочувствие. Играе без никаква оплаха с човек по-малко, докато Локомотив промени отново своята стратегия в края на двубоя. Домакините ще действат с трима в отбрана и с повече сили в предни позиции. Нормален е този риск, който предприема Стефан Генов. Той няма какво и друго да прави, след като губи мача до тук. Въпросът е дали неговите играчи ще измислят нещо, което да се превърне в проблем за сините. До тук Локомотив Пловдив е напълно предвидим отбор у дома. Казваш, Пепи, със самочувствие отбора на Левски посреща атаките на Локомотив Пловдив, но можем с теб да си спомним един мач, който коментирахме заедно съвсем наскоро. Този с Пирин Гоце Делчев. Именно така се движеше двубоя. Преди домакините от Гоце Делчев успеят да изравнят на Левски в края и именно тогава, когато за сините нямаше възможност за реакция. Това са минутите, в които Левски трябва да внимава много, ако иска да спечели двубоя. Дефанзивна смяна в стратегията на Николай Митов е един от ключовете, може би, към успеха, поне така смята наставника на сините. В игра влиза Димитър Везалов. Аут от състава, който до този момент бе на терена, е Рене Михелич. Трети централен бранител пуска Николай Митов. Везалов, обаче виждам, че по-скоро ще играе като дефанзивен полузащитник, отколкото да помага на Милиев и Руменели. Марков ще хвърля. Центриране в наказателното поле. Там е Милиев и успя да гардира. Златински сега. Отново той ще владее, но не успя. Ели открадна. Нарушение
в полза на гостите. Ще имат възможност да забавят още няколко секунди от този двубой. Матч от изключително значение за Левски, предвид следващите два, защото за сините могат да се окажат малко по-леки. Левски ще домакинства в понеделник на Миньора, след това има гостуване и в Враца срещу Ботев, два от отборите, които са застрашени от изпадане през този сезон. Локомотив пък, въпреки че няма за какво да играе, наистина създава трудности на сините. Лоша индикация за Николай Митов, направи голмайсторът Кристовал Рамос, поиска смяна, тъй като изглежда има някакъв проблем в десния глезен, голмайстора на столичани в този матч. Сега ще има жълт картон за Христо Златински за симулация. Не съм на мнението на Радан Мирянов. Тук може би също ще се види. Посегна да играе за топката, но според мен Златински си беше фаулиран. Така че още един минус в актива на главния съдия. Йорданов ще влезе в последните минути при следващото спиране на мястото на Кристовал Рамос. Тъй като на Левски му трябват здрави и боеспособни играчи в последните минути при гостуването в парк Лолута в Пловдив. Сините водят след гола на Кристовал Рамос 38-та минута и изобщо не са притеснени от своя съперник, който се опитва да натиска, но това става изключително трудно за Локомотив Пловдив. Илиан Йорданов с 22-ри номер и мястото на автора на единствения гол в матча Кристовал Рамос. И ако Четин Садова, който влезе преди малко за Локомотив Пловдив, познава много добре атмосферата на стадион Георги Аспарухов, то Илиан Йорданов започна този сезон като футболист на Локомотив Пловдив, но имаше някакво неразбирателство с треньора, тогавашния треньор на смърфовете Емил Велев, и предпочете да премине в Левски. Центриране в наказателното поле, там Станислав Ангелов беше сам между двама, все пак сините спечелиха топката. Вазалов много не спечели тъч. Така Станислав Ангелов няма да бърза много преди неговото изпълнение. Илиан Йорданов взема място в ляво, в халфовата линия на Левски. Стефан Велев днес буквално върше по целия терен. Започна този двубой като дефанзивен полузащитник, а сега ще го довърши, може би, като десен халф. Естина, много любопитни решения от страна на Николай Митов и включването на Везалов Бетакова. Златинов хвърля, Запрянов там между двама загуби, но все пак именно той играе към поредна атака на домакините, завършва на границата на наказателното поле на Левски. Диего хвърля, Златински. Има ли нарушение срещу капитана на Локомотив? Не, продължава да владее той. Диего. Велев не успя да го събори, но това направи Везалов с чист шпагат според Радан Мирянов. Продължава Велев, той пък... Много лошо удари Диего рамото си, сега се държи и справи се на крака, обаче няма да има нужда от медицинска помощ, по-скоро е преигравал малко. Удар от дистанция на Маламов, играч с номер 89, топка в аут. Така определено няма да стане. Това си мисли в случая Стефан Генов, който реагира доста емоционално на това решение на своя футболист. Ето тук вижте как падна на лявото си рамо Диего. Но после Левски не успя да организира контратака. Атаката, това е най-сериозният проблем днес за Локомотив Пловдив. Докато
Докато видимо Левски не се притеснява да отдържа натиска на съперника и да търси решителна контратака. Гари Родригес ориентира се много по-правилно от Костадин Марков. Сега добре смени посоката Гари Родригес, затвори малко ъгъла си, топка в аут. Не бе лошо това изпълнение на крилото. Сега ще има още един наказателен картон. Това е за Запрян Запрянов, футболиста с номер 11. Каза нещо на главния съдия в гръб. Репликира го и Радан Мирянов проявява задължителната строгост в този момент от матча. Тече последната 90-та минута, ще има, разбира се, и продължение. Тук Диего играе с ръка, няма кой да я види. Това едва ли е най-важното. По-същественото е, че при тази атака Локомотив Пловдив не притисни своя съперник. Левски е на път да вземе рутинни три точки, така както повелява традицията, така както говорят цифрите на историческото наследство в битките между Локомотив Пловдив и Столичани. Това ще бъде успех под номер 73 за синия тим в ниво А група. 4-минутно продължение дава главния съдия. Напълно логично. Си има предвид, че играта беше спирана от доста поводи. Диего към капитана Златински. Това не бе един от силните мачове на Христо Златински. Виждали сме го да бъде истински лидер на своя отбор. Днес не му спореше в дома. Центрирана топка. Пламен Илиев се намесва с респект срещу тримата в черно-бяло, които се озоваха близо до него. Гаджев. Добър рейд на Гаджев. Чисто му бе отнета топката, макар че също един паднал се получиха двама на тревата от Локомотив. Стефанов надясно. Марков е там. Седола, отново Марков. Никакъв ефект за Локомотив Пловдив от това двойно подаване. Напротив, само беля си навлече Костадин Марков при сблъсъка с футболист на Левски. Това е Везелов. И двамата изпитаха за един момент болка. Но поредното прекъсване на играта е добро, добре дошло за сините. Хубави кадри, които посочват правилността на решението на Мирянов. Естествено, силите ще бавят, възможно по-продължително подновяването на играта. 2 минути до края на двубоя. 2 минути делят Левски от нови 3 точки в шампионата. Продължава силната серия Николай Митов, от който застана начело на Левски. И смени там Илиян Илиев. Меч отбора е кой знае колко преобразен. По-скоро сините започнаха да играят много по-резонно и да прилагат ефективност в игровите си действия. Днес столичани не създадаха голям брой голови положения, но индивидуалното майсторство на Кристовао Рамос в подходящия момент свари неподготвена защитата на съперника. И тук се загубиха близо 30 на секунди. Гаджев владее, Марков е до него, тъчът ще бъде в полза на домакините. Локомотив има на разположение още само минутка, за да може да поправи всичко това, което не успя, особено през второто полувреме на матча. Изобщо не се забелязва численият превес на черно-белите след червения картон на Дъсли Мюлдър в 47-та минута. Левски успя да си осигури онзи необходим комфорт. Кога благодарение на задружни действия, кога е заради грешки на съперника. Това са финалните домакински усилия, които
бяха спрени за момент. А тук Диего изпревари Гари Родригес, не му даде шанс да направи контра вратаря Господинов. Може би последно центриране, да видим тук дали домакините ще се ориентират, Ромен Ели с решителна намеса. Присъствието на Мартин Кавдански и на Станислав Маламов не бе никак приятно, но Ромен Ели намери начин да спре с тяло Кавдански и след това да изчисти в корнер. Центрирана топка, въздушен двубой и отново Левски е по-добре групиран в своето наказателно поле. Ето го и последният съдийски сигнал. С попадението на Кристовао Рамос в 38-та минута гостуващият столичен тим печели нови 3 точки в актива си срещу Локомотив Пловдив. Така Левски излиза начело в подреждането